Siamo qui. Без въобще каишка го разхождаш по улицата. Без въобще каишка по улицата, така ли? Да. Харесва ми, да. Тигай. Сега ги пусни тия дете. Леп. Ай, джуп. Това е твое дете, бе. Взема. Това е твой син. Това е Кира. Аде, не познаваш ли брат ти? Луки, кой е това, бе? Атила. Атила, кой е това? Мама! Мама и кака! Седни. Не, седни. Алло? Да? Да. Аде, ал? Може, но може ли ми звенци си вече нето? Не може да е твой син, това взема. Не си спрял да я храним? Кой? Взема? Не, малко. Не, не. Яде има половин порция. Защо? Е, защо? Пуста е. Айде, моля ти се... Сега се развива, някой да не ти каже нещо. А ти, кой е това, бе, моето момче? Мама ли е това, бе, моето момче? Ей, какво правиш? Слизи там. Къде дрискаш тука, бе, смешно? Сивак. Нали? Да. Той е много червено вече. Не, не се да го вижда. Такъв да е жълт, им предвид. По гърба и по това.